Здравей, Петър, отново сме с тебе. Здравей. Можеш ли да ми разкажеш сега повече за банкирането? Говорим си за бизнес и много често това е темата. Разкажи примерно какво ново се случва в света на банкирането, когато си собственик на фирма. Да, това е много интересна тази тема, защото искам да разкажа направо, ще разкажа личен пример от нашата фирма. Ти съгласен, предполагам? Да. Значи при нас какво се получава? Това, което ще разкажа, вероятно ще го познаят десетки бизнеси в България, че когато използваш стандартните български банки, те си имат там някаква с тяхна политика, приложение, и става така, че всъщност собственика на бизнеса трябва да проверява периодично сметките си. Обаче той счетоводителят трябва да проверява сметките си, съответно и секретарката в офиса трябва да проверява сметките. И става така, че когато се заключи банкирането, обикновено има едни токени. Тези токени стоят в телефона на шефа. Той шефа трябва да упълномощава всяко влизане в банката. След като влезеш, банката стои с едни супер тромави екрани и почваш да отмяташ. Буквално съм виждал хора, които принтират платежните в банката, цялата история на транзакциите и с химикала почват да се отмятат. Не веднъж съм виждал хора, отмятат ги с химикал и знаят, тези периоди съм издал фактура, на тези периоди не съм. И накрая се получава, счетоводителят пак изкарва един лист и вика, тук се забравя фактура, тук се забравя фактура, тук се забравя фактура. И става така, че ти си закъснял с някакви седмици, вече си в нарушение, защото си пропуснал. Много често се получава, любимото ми е, клиента плаща в петък в 5 часа и ти в петък в 5 часа проверяваш, че няма преводи и в понеделник ти или който проверява, гледа за понеделник вече преводите. Пък той се е отразил в понеделник, се е отразил, че в петък имаш някакъв превод. Но ти не го виждаш, защото банкирането така работи. Някакъв път месец за месец не знаеш как превключва, ако влезеш новия месец, то ти дава от 1 до 30 число. И ти гледаш 0 преводи, 1 превод. И това супер много обърква и генерира, аз съм говорил поне с 10 човека, които пропускат преводи и не могат да си издадат фактурата на време. Да не говорим, че ако е за някаква услуга, клиента си я плаща без да се обажда. Съответно, той очаква някой да му изработи. Но ти не виждаш това. Затова това банкиране за мен е ключово. Защото в България все още се плаща по банка. С другите методи изключително много ги избягват. Особено ако става въпрос за големи суми. И какво не е решението? Сега дойдех до Добре, значи в случая проблема е, че ти като си стървиш превода, не само забравяш да издадеш документ, фактура, но се случва това, че забравяш да дадеш задача на екипа да работи. Да, точно така. А също да речем при нас, често има подновяване на услуги. Те са хостинги, домени, понякога те изтичат и това нещо не за нас е пагубно, понеже клиенти много често ги плащат с последния ден. Там вече домена отива на ръба, че трябва да се поднови или ще изтече. Затова за нас трябваше много здраво решение. И ние вече го направихме. Това е много здраво решение. Дава 100% гаранция да не се пропуска. Ако аз ти кажа, искаш ли 100% гаранция да не пропускаш никакви преводи, да може всеки, на който ти искаш да му дадеш достъп, да му дадеш и банката не те ограничава по никакъв начин, ще искаш ли да го използваш това? Да. И това го сведахме дори до 10 евро на месец. Това е таксата за сметка. И в нашия бизнес менеджер банките се проверяват автоматично. Буквално какво се получава. Получавам превод, обаче банката ми, в случая ОББ, няма известия за нов превод. Няма такова нещо. По-късно се оказа с колеги, като говоря, че в други банки някои имат, да речем, Unicredit, някои има тая опция, в някои се плаща. Но не може в 2026 ти да не получиш известие за превод. Revolut го имат, откакто съществува Revolut, нали? Но в България не се ползва за фирми. Тоест в България има банки, които за момента не го предлагат като варианта, то това е някакси абсурдно. Дори видях, че по имейл да получаваш известие в ОББ се плаща. Трябва да се плащаш на месец за тази услуга. Да получиш по имейл, че имаш преводи. И какво става при нас? Ние прочитаме банката през един легитимен посредник, който прочита банковите транзакции и ти ги вкарва в софтуера. Затова се плаща тая такса абонаментна, за да може да ти работи синхронизацията. Нали? Но важното тук е интеграцията и какво правим с тези данни. Ние веднага проверяваме на всеки 30 минути за нови преводи и известяване. Ти получаваш веднага известие, когато получиш превод. Веднага. При което в бизнес менеджера с един бутон, понеже ти си издал проформата в бизнес менеджера, с един бутон натискаш издай фактура. Като го натиснеш с същия този бутон, върви и автоматичното изпраща на клиента, а пък при нас е задвижен процес, ако си захапал, ако си закачил оферта за конкретно нещо, тя вече влиза в действие. Нали? Имаме оферта, да речем аз предлагам на фирма Хикс изработка на сайт за имоти и софтуер за имоти. И тази оферта ми стои като очаква плащане. С момента, в който ми се светне, че е платен аванс и аз натисна потвърди фактура, системата е с вълни от действия, то всъщност издава фактура, праща на клиента, оттам маркира поръчката като
поръча на, оттам служителите я виждат за изпълнение и те започват да изпълняват това, което трябва. По същия начин е в бизнеса с дограма. Нали, в офиса изпращат оферти на безброй много физически лица и когато някой плати своя аванс, се задейства процедура служителите в цеха да започнат да изработват това. Задейства се процедура човека, който отговаря за материалите, да поръча съответните материали. Задейства се процедура съответно за човека, който примерно трябва да изпълни на брой действия, за да стане тази поръчка, да започне, нали, подготовката за тази поръчка, той започва да ги прави. И това всичкото е вързано до натискането на платено плащане, защото това е ключовото да започне да се работи. Разбираш ли? Това е толкова важно. И примерно много често съм виждал служителка, офис асистент, секретарка, пита периодично шефа, пита служителя кой платил, кой не платил. И всъщност другото, нали, много голямо ограничение, че ти като дадеш достъп на някой с някакви, нали, системи може да дадеш някакъв достъп на твоите служители, но пак е много голям филма, защото те хем трябва да правят преводи, хем да не правят преводи, докато тук ние сме го решили точно. Ти даваш права точно на конкретния човек да прави точно това, което му трябва. Да не говорим, че ти самия може да си пуснеш, всеки ден имаш отчет за седмица, месец, година за приходите и разходите, нещо, което е елементарно в нашата система, бизнес менеджера, но много сложно в банката да си пуснеш такъв отчет. В банката там пускаш ни отчети, то ти вади едни екселски файлове. Това е, нали, с технология от миналия век, не искаме новата технология. Тоест, какво правим? Обобщено казано, прочитаме всички данни всеки ден и по съвременен интелигентен начин ги представяме. Може да кажеш, това съвременният начин включва и това да можеш да си говориш с него, да ти извежда данни за преводите, за оборотите по даден клиент. Точно. Защото, примерно, банката не ти знае клиентите. Това е, нали, едно съществено нещо. Тя знае само една малка част, докато ти в момента добавяш това към целия ти бизнес. Точно така. И всъщност агента, който сега намесихме, вече за хубаво или за лошо, агента може да прави всички тези неща. И когато агентът ти знае банката... от няколко служителя от офис асистенти, всъщност може да се върши работа. Просто те ще правят нещо друго, защото това вече можеш само ти, асистента ти, да си говорите. AI асистента, в случая Клод, да речем, в момента използваме но той може с всеки. Но може с всеки. Да, в нашата фирма използваме Клод и аз му задавам въпрос, колко сутринта, все едно започвам работа, оперативката не е с хората, е с Клод. И го питам колко превода имам, които чакват плащане, които са неплатени. Още той казва, имат от миналата седмица 6 поръчки, но вече имаш 2 платени. По тях е започната работа. Примерно, по другите 4 искаш да изпратя напомняне. Аз казвам да. Само казвам да. Мога, дори даже с базовото обучение, което правим на агента, той се справя много добре да измисля подкамващи имейли към хората. След което... Тоест пращаш имейли за подкамване или за някаква комуникация с клиента. Да, когато някой не е платил в срока. Имаш агент, който ти вижда банката, имате достъп до имейл системите, до клиента, до професионалната ти почта, знае клиента, знае, че не е платил. Знае цялата информация за клиента. Да, защото ако аз имам само код и му кажа, виж този клиент дали е платил или платил му нещо, той няма информация платил ли е, кой е клиента, какво е поръчал, а тук имаме всичко в едно. Това е, нали, много силно. И другото много силно при агента е, че ти можеш да се задаваш така и въпроси, финансови въпроси свързани. Я да видим как се представим това 3 месече спрямо предното 3 месече. Я ми кажи кой месец в годината ми е бил най-силен, кой ми е бил най-слаб, кои са ми най-често поръчваните неща. Аз го питам директно на човешки български език, доскоро с текста, сега и с микрофонче. С микрофончето натискам в код и му задавам тия въпроси. Той казва, окей, свързва с Max Business Manager под мое предварително разрешение и прочита тази информация. Защото дори статистиките, които ти можеш сам да си извадиш на екрана, не са обобщени, а той, нали, може хем да ги извади, но и да ти ги обобщи. Дори да анализира. Да, дори може да ти каже, засили, той може да му кажеш, дай ми съвети на базата на това. В кои клиенти виждаш потенциал? Да, той може да каже кои продукти са най-продавани, на кои да се засили рекламата, на кои примерно да има най-много запитване, пък не са станали сделки. Може да видиш хората, които са обработвали клиенти, които имат най-малко сделки в офиса и да им кажеш, не се справяте добре с продажбата, явно не обяснявате достатъчно добре и да взимаш ето такива решения. И наистина, буквално, когато ползваш, да речем, 6 месеца Max Business Manager, той има толкова много вече полезна информация, която може да изтеглиш, че ти само с напълно човешки въпрос на български може да получаваш отговори. Нещо невиждано до сега според мен, тъй като аз, нали, разработвам софтуери от 2006 година
и винаги, примерно, ако шефа иска някаква справка, казва на служителката, тя отваря някакви софтуери, прави едни ексели, той ги чете, дали разбира, дали не, и нали, било винаги много тегаво. А сега това се свежда до само едно изречение да му зададеш. Да, това дава една невероятна свобода. Да. Добре,